След отварянето на апарата се установи, че много силно гънат държач на стоперите на Бободена. Значи тая част и тази част трябва да са успоредни. То се личи, че не са. Много силно гъната тая страна, това посока нагоре, червеното. В момента завъртам големия винт. И като следствие на завъртането, то се личи, че ето как се надига. И след, тъй като някой да го държи, той изкача. И това изкачане блокира самото движение. Значи единствен начин да се смени с ето. Това са, се личи, че са успоредни двата фиксатора. И толкова са го напънали, че се личи, че е тук как са издути. Те трябва да са надолу да бъдат. Значи трябва да се демонтира целият модул и да се сложи нов. Това се получава, когато с дисталната част на апарата се повдигат червата или се мести нещо по-тежко. Натоварването е действително много силно. И друго си има голям луфт. Аз го виждам, че има голям луфт. То това се оправя без проблем. Но това е.